Жалбата на Русица обаче е посочен и конфликт на интереси. Чулаков, който е чиновник и няма право на фирми, е допуснал своята доскорошна фирма Геополифилм да участва с проект, твърди тя. Това се случва, когато тази фирма е на собствения му личен адрес и докато сам той приема поръчки за заснемане на видеопродукции от нейно име. Така според жалбата, Чулаков хем назначава комисията в конкурса за сценарии, хем кандидатства за него през своя фирма. Той не е управител вече от половин година в Геополифилм, но дали негласно я управлява? Нека да видим следващия експеримент. Жена се обажда на номер, обявен на електронния сайт на фирма Геополи, за да иска заснемане на клип за клиент от Турция. Вдига самият директор Чулаков. Бюджета, с който той разполага за два хубави клипа и мейкинг, извинявам се за непрофесионалното, нали, някакво някакво филмче там по време на снимането на клиповете, му е 30 000 турски лири. Това е малко по-малко от 30 000 български лева. Знам го колко. Смисъл, има чисто такива производствени неща, които трябва да са ясни. Иначе, нали, няма проблем. Искаме коментар от Чулаков. Адреса капитан Андреев 16, го знаете? Да, знам го, да. Кой е той? Ами, това е моя собствен адрес и на фирма Геополи. Един и същи. Геополи филм има адрес на Патриарх Евтимий. Защото, кой казвам, става дума за различни фирми. Фирма Геополи не е кандидатствала. И трябва аз да съм луд, за да кандидатства тая фирма, нали разбирате? Аз съм подписал декларация преди това. Аз споменахте фирма с друг адрес, подобно име. Как е тя? Тя се казва Геополи филм и тя е съвсем друго юридическо лице. Вие сте свързан с фирма Геополи само? Аз не съм свързан, бил съм свързан. Кой управлявах фирма Геополи филм? Геополи филм е управлява Павлина Желева. Която е била ваш съдружник в същата фирма? А, била е съдружник. Тя какво да умре ли като спре работата на фирмата? Търсики услугите на тази фирма, вие вдигате телефона и уговаряте. Те не търсят тази фирма, те търсят фирма Геополи. И аз съм им прехвърлял да се обадат на фирма Геополи, но не на мене. Това ми прилича на една история, която също сме попадали. Една фирма, да кажем, Иван, която при прехвърляне става Иван едно, но зад нея седат едни и същи хора. Аз не седа за тази фирма, пак ви казвам. Официално не. И официално и неофициално не седа зад нея. Има търговски регистър и проверете там. Именно Геополи филм обаче се е намирала на домашния адрес на Чулаков. Пререгистрирана е едва в началото на месеца, след като съмненията около директора се разшумяха. Русица сигнализира за още конфликти на интереси като този. Например, определена фирма печели вече години наред пари за филмови сценарии. Над 10 пъти. Управителката й е председател на филмова асоциация, излъчила трима оценители в комисията. И други примери, които подлагат на съмнение